Сутринта в дома ни светлината е чудна. Кафето уха е и ти вече си будна. Две малки дечица те дърпат и сърцето ти трепка. Мамо, прегърни ме и топлината е крепка. Ти смееш се тихо с уморени очи, но в тях свети огън, който никой не гаси. Годините минават, а ти си все същата. Силна, красива, с любов, дето не се свършва. Когато децата заспят най-накрая, ти сядаш за миг и въздишаш дълбоко. Поглеждаш към мен и в очите ти големи има, аз знам, океан от нежност, идващ от сърцето ти с плам. И знам за какво всеки ден си мечтаеш. Душата ти иска свободна да полети. И това ще се случи, и ти го знаеш. Но поне още малко ще трябва да потърпи. Не винаги ти казваме благодаря, не винаги виждаме колко много ти даваш, но знай, че целият ни свят се върти около твоето топло сърце, с което ти сгрява. Моята Ива, ти си любовта най-чиста и жива. Жена, майка, съпруга, героиня. Най-хубавото нещо, което те първа ще открия.